Какво ще направите, ако и ви попаднете в подобен екшън? Дали ще успеете да се избавите от ситуацията адекватно или просто ще креснете за помощ? А ако ви кажа, че решението зависи само от вас, как ли? Сега ще разберете. Какво представлява Крав Мага? Крав Мага е израелска система за самоотбрана, базирана на естествените реакции на човек и съответно се търси най-лесният подход и отговор на дадени заплахи и атаки. На какво освен самозащита може да научи Крав Мага? На бойни умения, също така и на умения за защита на трети лица. Мъжете или жените са по-уязвими? Според мен са еднакво уязвими, но тъй като жените са по-слаби физически от мъжете в повечето случаи, съответно доста по-лесно може да бъдат нападнати и по-често се случва, да кажем, да падат на земя, съответно да са обект на сексуални атаки. Така. Колко посещения ни трябва, за да сме спокойни, като излезем на улицата? Ами като цяло няма точна формула, трябва ни примерно 5 посещения в рамките на една седмица, за да се научи на какво си, но като цяло в период от около 4 месеца с приблизително 2 посещения седмично на занятия по Крав Мага, човек може да се научи на поне базови умения за самоотбрана и съответно да бъде вече по-самоуверен, да бъде по-подготвен и евентуално да може да се справи с някакво нападение или заплаха срещу него или негови близки. Какви са базовите техники за самоотбрана? Ами, системата е структурирана на различни нива. Първоначално започват П-нивата, които са практикуващи. При тях се разглеждат предимно по-общи нападения, да кажем, нападения с ръце, нападения с крака, освобождаване от захвати, обхвати, душене, има техники на земя, има техники срещу остри оръжия, хладно оръжие, срещу тъпи предмети, примерно бухалки и така нататък. И съответно в тези нива, които са начални, практикуващия се учи да започне да мисли правилно спрямо ситуациите и съответно да започне да отговаря адекватно на дадена атака или на заплаха. Значи е по-добре да излезеш от ситуацията без да нападнеш. Но това ли ни учи Крав Мага най-вече? Като цяло Крав Мага ни учи по възможност да не влизаме изобщо в ситуацията. В смисъл, ако може изобщо да избегнем конфликт, което е превенцията и деескалацията на конфликта, ако може да си тръгнем, да избягаме или да се разбереме по човешки начин, Крав Мага учи на това, като в началото. Впоследствие вече при нежелание на опонента, атакуващи и така нататък да прекрати своите действия, се налага да се защитаваме. Добре, благодаря ти много.